Здравейте хора, в днешното видео ще си правиме оръжие. Абонирайте се за канала, лайквайте. Точно така, той е много прав. Слушайте го. Коментирайте. Така, да започнем. Защо там е по-светло от тук? Вижте добрия залез. Да започнем с правенето, а именно на оръжие. В момента трябва да открием идеалната пръчка. Тук има една някаква пръчка, вижте. Светът ни се усмихна с пръчката. Па защо говориш така, брат? Говори като в другите ни видеа, брат, дайте си. Бра! Да, точно така бе, бъде ба! Тук има някакво кенче, дай, вземи го. Трябва да се грижим за природата, вземи го, взимай го. Трябва да се грижим за природата. Знам, че си там някъде! Да, не ви кажа, можете да не ползвате части от природата. Можете и от казана. Знам. Махай се! Сега с тези материали ще създадеме именно моето оръжие. Мушкаме това тук. Много си умен, да, много си умен. Много си умен. Бегай бе! Бегай бе! Слагаме Това е неговата част. Наша къща. Се е закрепил. Тази наша къща. Фигрите. Янлък, Не го развадай. когато правим видеа, да. Давай бе. И вече ставате... На каквото и да е това нещо. Хайчо гангинг! Добре, време е за следващия човек. Именно мой приятел. 3, 2 и 1. Бум! Здравейте. Това е другия ми приятел. Сега не се обърхвате. Това е той. Не то там, а ето тук. Тоя. Майрете, аз създам оръжие. Не питайте къде са другите части на това оръжие, което за миналия. Там са, в буклука. Здравей, пичага! Окей, давай. Сега ще Трябва да сложим буклука, човек. Трябва да сме добри примери. да сложа. Ама... Сега търси части. Защо го фъгли? Търси части, искат да си направим. Това може да е добро. Това е буквално онова, което той използва, той просто го фали тук. И това също... Сам лука е нов. Но много добър лук, между другото. Ще го видите в едно друго видео. Използваме този лук, няма да казвам, трябва да го гледате видеото. И тази пръчка също. Добре, да, буквално прави същото нещо. Да, разбира се. Сега ще сложи кънчето е тук горе. Тук горе, да. Още така знам го. Да и аз докато смееш, човек. Взими си лука. Взими си лука. Той няма да ми казва. Ама... Ама виж, различно, защото го държи отгоре. Да. Чуйте, това е съвсем различно оръжие. Той го държи отгоре, а не отдолу. Това е съвсем различно нещо. Не съвсем различно. Ясно, съвсем различно това. Айде, чао. Добре. 3, 2 и 1. Окей, добре. Леко не спрях видеото. 3, 2, 1. Здравейте хора. Значи сега бая тъмно вече. Няколко часа след това, след когато заснехме видеото. Само да кажа. Случайно загубих частта, в която аз правих оръжие и това така изглежда. Само да дойда. Така. Проблем. И не, това не е също нещо, защото кинчето е тука, а не тука. Съвсем различно нещо, е ясно? Съвсем различно. Спи да ми различно оръжието. Спи. Мразите. Сам трябва след това сега да си фалим буклуците. Случайно да. Не може. Това си тъмното стана. Нещо. Не. Няма да стане. Я виж, брато. Много добра кунг-фу. Абе, моля тебе, хора, събирайте си буклуците, трябва да се събират. Тук е буквално светло от там, обаче камерата си мисли, че тук е по-тъмно от там. Баси станото.
Добре, чао, пичаги. Ще се видим в следващото видео. Чао! Сам ти ще правиш. Не мога да го спля!